За какво ще си говорим днес? За благодарност. Започваме с маратон на благодарността. Понякога сме толкова фокусирани върху това, което ни липсва, че всъщност забравяме колко много живее в нас, колко много имаме, дори и в чувството си за нямане. Този маратон, който правя сега, маратон на благодарността, е една покана. Ето я, комшийската котка дойде при нас на гости. Този маратон е покана да се върнем към сърцето си чрез благодарността. Защото всъщност благодарността е с една от най-високите вибрации и тя променя животи. Когато се издигнем на по-висока вибрация, нашият живот неминуемо ще се промени. Самата благодарност променя фокуса ни, променя начина, по който нервната система работи и отваря едно пространство за изобилие, за любов, за лекота. Помага ни помага ни също така и да излезем от режима на липсата и на нямането, на напрежението също така. Когато благодарим, ние изпращаме сигнал към тялото си, както и към Вселената, чрез вибрацията, която излъчваме, че всъщност сме готови да приемаме. Готови сме да приемем това, за което благодарим. Готови сме да го получим вече. И в същото време трябва да осъзнаем, че не е нужно да сме перфектни, нужно е просто да сме истински в искането си, да го почувстваме със сърцето си, защото когато го почувстваме със сърцето си, тогава излъчваме вибрацията и от сърцето, защото сърцето също излъчва електромагнитни вълни, които влияят дори по-силно понякога от вълните, които излъчва мозъка, когато ни минават мисли в главата. И за това искам да ви предизвикам сега през следващите дни да си казвате не просто благодаря, просто ето така, ами да го казвате с тази енергия на благодарност, с онова чувство на истинска благодарност вътре във вас. Също така, пускам видеото днес в петъка и понеже повечето хора почиват събота и неделя, то ще бъде видео за 3 дни, а и може би за цялата седмица, защото едното от упражненията по принцип не е трудно, но повече трябва да седнем да помислим над него. Значи едно от нещата, които искам да ви предизвикам да направите в този маратон, е да си вземете една отделна тетрадка, може да е някаква красива, хубава тетрадка, в която да си пишете благодарности и нека тя стане вашият дневник на благодарността. Също така, ще ви напиша една молитва в описанието или в коментарите, ще видя къде ще я кача. Молитва за благодарност на Луис Хей. Това е втората задача, която да направите. Може да си я казвате всеки ден тази молитва, просто за да вдигнете вибрацията си. И третото предизвикателство е да напишете 108 неща, за които сте благодарни във вашия живот. Естествено, на повечето хора, дори на мен ми е трудно да ги напиша наведнъж, така че имате цяла седмица до другия петък да напишете 108 неща, за които сте благодарни. И същевременно в дневника на благодарността, освен тези 108 неща, напишете, всеки ден пишете по 3 неща, за които сте благодарни в конкретния ден. Някои хора ще кажат, че им е трудно да измислят какво точно да напишат като благодарности, но всъщност дори самото събуждане, самото ви ставане, това, че може да ходите, трябва да бъде благодарност. Защото вие притежавате това нещо. Всяко едно нещо, което ни е дадено, толкова лесно може да бъде и отнето, когато не го оценяваме. Това е нещо много важно, което е хубаво да осъзнаем. И всяко едно нещо, което всъщност ни е отнето или сме нямали по рождение, можем да придобием. Разбира се, 99% от случаите от нещата можем да придобием, не 100%, защото има някои неща, които са си просто кармични и там няма как да се променят, но 99% от нещата, които сме загубили по някакъв начин или не са ни били дадени по рождение, можем да ги придобием в живота си, когато просто отидем на тази честота. За да подкрепя малко с факти, няма да говоря за квантова физика, но едно просто обяснение, което е супер разбираемо и всъщност и на мен ми беше обяснено така, когато аз
започвах да работя с тези неща. Представете си, че имате къща на няколко етажа. На приземния етаж, т.е. подземния, най-отдолу, там са ниските вибрации, съответно там са и негативни емоции, чувства, негативни преживявания, там са и примерно нещата, кофти нещата, които могат да ви се случат, като заболявания, безпаричие, неразбирателство, дисхармония и така нататък. Всичко недобро, което може да имате в живота си. На следващия етаж, който се пада приземен етаж, нали, не е първи, на земята, над земята, това е мястото, където нещата започват да се изравняват, започва, нали, има вече някаква светлинка. И там може да получите нещата, ако сте, които сте в една и съща вибрация. И вече на следващия етаж, най-високия, там много хубаво огрява слънце, има доста повече прозорци, по-просторно го чувстваме точно заради светлината, която влиза. И там всъщност със здравето, изобилието в нашия живот, разбирателството с останалите хора и всичко, което искаме да имаме. Ето благодарността и на този етаж се намира. Така че, когато благодарите, вие по-малко се изкачвате на този етаж и съответно започвате да привличате неща в живота си от този етаж. Имайте на предвид обаче нещо друго. За да се качите на този етаж, вие неминуемо всеки ден трябва да минавате за нещо през долния етаж, дори за нещо през още по-долния етаж. Старайте се обаче тези моменти да бъдат по-малко и повече време да стоите на най-горния етаж от къщата. Ако имате въпроси, задавайте ги в коментарите. Ще се радвам да отговоря до следващия петък.